тук само да погледнете колко е красиво. Хубави борчета, високи. Много е приятно. И на малкия много му харесва. Принципно постоянно шава, реве, но като тръгнем на разходка и започва така с много голям интерес да гледа. Наляво, надясно събираме шишарки. Тук. Интересно ли ти е, малка? Малка, интересно ли ти? Да. Добре, айде. По-късно пак ще се включиме. Катериме. Така. Това GoPro, което снимам, GoPro 10 много добро. В Техномаркет ги продават много добра цена. Някой, ако има желание, мога да ми се обади и там имам познати, може някаква отстъпка да се направи. Чао!